Мой гост тази вечер е професор Динко Динков. Той е преподавател по политически науки в катедра международни отношения в Университета за национално и световно стопанство. Добре дошъл в студиото още веднъж. Още веднъж ви благодаря за поканата да участвам в вашето предаване. Удоволствието е мое. Направете един коментар за тази резолюция на ООН, защото аз лично поне оставам с впечатление, че тя не решава никакъв въпрос, който касае Сирия. Те си се разбраха големите, Русия и Съединените щати, стиснаха си ръцете, но кръвопролитията в Сирия продължават и въпросът остава нерешен. Но пък това е, мисля, че може да стане важна стъпка към прекратяване на военните действия в Сирия и търсене на изход от много сложната ситуация, създавана от преплитането на много големи стратегически геополитически интереси. Но мисля, че във връзка с откриването на новата сесия на Общото събрание на Организацията на Обединените нации, поредната 68-ма сесия, ние ставаме свидетел на едно своеобразно връщане към идеите, концепциите за поддържане на мира и сигурността в света, залегнали в устава на Организацията на Обединените нации. Защото в последните години ние бяхме свидетели и на заобикаляне, пренебрегване на устава на Организацията на Обединените нации. Защото модела на пазене на мира по света, който Организацията на Обединените нации налага, функционира ли според вас? Ами, имаше проблеми в последните години. Може би до голяма степен е изчерпан, защото този модел е създаден в края на Втората световна война. Много съществени промени са настъпили в международната система. Някой счита, че това даже е някакъв анахронизъм. Но пък ние не сме намерили за сега по-добър вариант. И лош или хубав, устава на Организацията на Обединените нации всички декларират, че го приемат като основа на международното право. Но това, за което имах предвид, идеите, върху които да се гради мира след Втората световна война, те са зададени в края на войната от американския президент Франклин Рузвелт, дори няколко дни преди смъртта му. Но той в един много непредуден разговор стига до извода, че вече ситуацията е такава, че той смята, че победителите във Втората световна война, държавите от антихитлеристската коалиция, трябва да поемат особени отговорности за поддържане на мира и сигурността. И той добавя, че по важни международни въпроси те трябва да приемат решение с единодушие. И той подчертава, че най-голямата заплаха за мира в света би могло да бъде опит за заставяне на някои от великите сили да действа въпреки нейните интереси, както тя ги разбира. Въпросът е, че сега единодушието като че ли е много трудно постижимо. Но ето, ние станахме свидетел на нещо. Станахме свидетел на резолюция, която е гласувана единодушно, но не решава нищо. Не. Защото това... там продължават да убиват хора всеки ден. Но това е резолюция, която предвижда ликвидиране на запасите от химическо оръжие в Сирия. Тя не е адресирана към ежедневните стълкновения в Сирия, но пък това е най-голямата заплаха за човечеството, евентуално по-нататъчно използване на химически оръжие. И мисля, че изправени пред тази сериозна заплаха и великите сили, и държавите от Съвета за сигурност, и постоянните и непостоянните членки подходиха мъдро и се предприема стъпки към ликвидиране на тези запаси, макар че това също няма да бъде лесен процес. Подхождат мъдро, но може би крайно предпазливо или не знам. Защото тези, които използваха химическите оръжия в Сирия, няма да бъдат наказани, няма да бъдат изправени на съд. Не, вероятно няма да бъдат наказани и джихадистите, които убиват. Но сложна е обстановката. Първо, може би, трябва да кажем няколко изречения. Що за проблем е сирийски? Да, привидно имаме... Защо да? Се случва това, което се случва в Сирия? Много фактори обуславят това развитие на процесите в Сирия. След надигането на тази вълна, наречена арабска пролет, но Сирия се оказа много особен случай в арабския свят. Сирия е страна с особено стратегическо положение. Нека обърнем внимание и на това, че Сирия е, може би, единствения... Кое точно е стратегическо? Геополитическото положение? Географското? Географско ми ето Сирия е, може би, единственият пряк изход за Средиземно море, за Русия.
Така че Русия няма лесно Русия да се откаже. Русия има голяма военна база там. Има база, тя не гарантира... случайно. И те се стремят да гарантират свои интереси, но не само Русия. Там много категорично стоят интересите на Съединените щати, на държавите от района или така наречените пивотни държави, като Иран, Сирия, Израел. Ние сега наблюдаваме едно активизиране на други арабски държави, особено Саудитска Арабия и Катар, които играят една нова роля в развитието на тези процеси каква в района. Каква е ролята на Саудитска Арабия в тези процеси в района? Да кажем, че саудитците са много, как да кажа, радикално ислямска държава. И много богати, нека. Много богати, радикален ислям и същевременно са в отлични отношения с Съединените щати. И тези отлични отношения не са от вчера. Там има нещо много специално в тези отношения. То е още от края на 30-те години на миналия век. Но Саудитска Арабия е един от най-големите производители на петрол. Тя в това отношение е много интересна. Тя си знае цената. Но Саудитска Арабия сега подкрепя... Саудитска Арабия ли е този играч, който се опитва да пренареди, така да го кажем, картите в Персийския залив? Не само. Вижте, арабската пролет породи първо голяма загриженост от държавата Израел. Като добавим и това, което всички очакваха, че Иран разработва своя ядрена програма или работи за създаване своя ядрено оръжие, това би променило ситуацията в целия район. Да припомним... че за първи път от 79-та насам Обама, като американски президент, се чу с президента на Иран. В да. Петък разговаряха за първи път по телефона от 75-та насам лидерите на тези две държави. Ами аз мисля, че това е една от последиците на, или положителните последици от резолюцията на Съвета за сигурност, която внася много нови моменти в развитието на процесите в района. Започвайки с химическото оръжие, търсене решение на проблема с химическото оръжие, след като то явно беше използвано, ние забелязахме на един опит на Иран да се представя като по-умерена държава в района. И новия ирански президент, ако мога така да се изразя, събра очите на целия свят с речта си пред общо събрание на Организацията на Обединените нации. Ние слушахме много интересни формулировки в речите на американския президент и на президента на Иран, което даде възможност Съединените щати и американския президент Обама изрично да нареди на своя държавен секретар да се срещне с министъра на външните работи на Иран. Тоест започва някакъв диалог между Съединените щати и Иран. Не бива да прибързваме, много трудности има и пред какъв този. Какъв е интересът на Иран по отношение на Сирия? В смисъл, Иран иска стабилна Сирия, защото е съсед и това е логиката. И не само съсед. Или има някакъв друг интерес? Но Иран и Сирия, и така. Или режима в Сирия, сега имат много сходни позиции по основни въпроси на развитието на района. Някой считат Сирия за най-надежния съюзник на Иран, а Иран има големи амбиции в района. Къде седи другия много сериозен фактор в този район? Израел. Израел на каква позиция стои? Ами, Израел е много внимателен, бих казал. Даже взема и изчеквателна позиция, но той не стои с кръсти на ръце. Той е много важен фактор в развитието на арабската пролет като цяло, на процесите в Сирия. Нека не забравяме, че... Израел направи няколко въздушни атаки по конвои, да, с оръжия на територията, че на Сирия. Транспортират химически оръжия. И това оправданието, и че те опитват да предотвратят използване на химическо оръжие, но това е много сериозен проблем, още от гледна точка на устава на Организацията на Обединените нации. Та Израел е подложен на натиск, особено от Съединените щати и от Русия. И той трябва да бъде много внимателен, защото за Израел най-голямата заплаха е евентуално ядрена програма на Иран. Или, както Иран казва, той може да създаде сдържащ фактор
Иран постави въпроса. Защо никой не повдига... Израел не веднъж е казвал, че няма да допусне Иран да създаде ядрена бомба. Израел не допусна Ирак да създаде ядрена програма, ликвидира неговия реактор, още в зародиша му. Но аз мисля, че Иран не е Ирак. И мисля, че и в Израел добре си дава сметка колко сериозен е този въпрос. Това е голямо изпитание за всички в района, но особено за Израел. Това е, може би, най-голямата заплаха за съществуването на еврейската държава. Тук става дума и за опити за деление на Мегдана, ако мога така да се изразя. Имаме в района три сили с нарастващо самочувствие. Това са Иран, Турция и Израел. И мисля, че не случайно Турция беше много категорична от самото начало по повод на събитията в Сирия. Турция е най-активната страна, призоваваща за външна намеса, за спиране на кръвопролитията в Сирия. Но там има много сложни въпроси. Нека споменем кюрдския въпрос само, имайки в предвид какво развитие получи той във връзка с иракската криза. Турция не се поколеба даже да изостави актива, който натрупа във връзка с арабската пролет и даже го жертва този актив Турция и се обяви открито срещу режима в Сирия. Макар че доскоро, до 11-та година, ръководителите на правителство на двете... Защото първосигнално хората си викат, бе, щом толкова много се говори за Сирия, там трябва да има нефт, газ, нещо, сигурно е по... Първосигнално хората смятат, че това е причината. Сирия не е голям производител на въглеводородни източници на енергия, петрол и газ. Там няма кой знае какви находища. Но в последно време нещо замириса на петрол, на газ повече по крайбрежието на Сирия. Не случайно, веднага основните сили пратиха своите армади в този район. Кипър прояви интерес. По повод на това, Кипър заяви, че това е близо до крайбрежието на Северен Кипър. Много ясно сметка си давам, че скачаме от тема в тема, обаче въпросът е много сложен. И няма еднозначен отговор. Аз това искам да внуша. Ние нямаме възможност изчерпателно да разгледаме всичко. Какво предстои? Направете една прогноза за финал. Аз мисля, че резолюцията на Съвета за сигурност за започване действия за ликвидиране на химическото оръжие на Сирия може да направи възможно свикването на международна конференция в Женева, каквато отдавна всички очакват. Тези дни ни станахме свидетели, че режима на Сирия изрази готовност да участва в тази конференция без условие. В същото време и някои от фракциите на така наречените бунтовници също заявяват готовност за участие в такава конференция, но все още крайните ислямисти са против. И мисля, че това води до засилване на конфликтите между различните фракции. Ще позволи ли международната общност ислямисти да управляват Сирия след Асад? Международната общност мисля, че даде някакви основания да правим изводи по повод на арабската пролет. Всички видяхме какво случи. Аз ако може синтезирано... За Египет ли говорите? И не само за Египет. И Йемен, и Тунис, и така нататък. Но миналото лято Хенри Кисинджер, известен е в Петербург на един семинар, каза, че резултата от арабската пролет не е нищо друго, една победа на Ал-Кайда. Нека не го пренебрегваме този извод. Той не е случайно хвърлен. Добре, с това приключваме. Благодаря ви. Ние нахвърлихме много неща. И аз ви благодаря за коментара. Благодаря за коментара. Ще продължаваме и за напред. Професор Динко Динков с коментар около случващото се в Сирия и международните отношения, свързани с кризата.